Нудлите се накисват в студена вода, докато набъбнат около 20 минути. Тиквичката, чушките и морковите се режат на ивички. Олиото се сгорещява в лок и в него се запържват нарязаните лук и чесън. Прибавят се чушките. Щом се запържат, се слагат тиквичките и морковите. Когато и те се запържат, но все още са хрупкави, се прибавят отседената паста и накълцаните фъстъци. Готви се за кратко и се дърпа от огъня. Джинджифила за соса се обелва и се настъргва на ситно ренде. Смесва се с лютия сос, сусамовото олио, соевия сос, оризовия оцет и кафявата захар. Пастата се поднася с соса, кориандър и пресен лук, нарязани на едро, и люти червени чушки.